тази вечер аз съм хубава, искам да танцувам с теб, само с теб. Аз ще бъда най-красивата, щом застанеш тихо пред мен, пред мен. И ще вдъхна аз дихание в този първи радостен миг от твоята кръв. Казвам се Александра. В принцип съм от Червен бряг, обаче живея и уча до един Правец, в гимназия. На женски посещу не знам, с английски се трябва да успея. Победителка в конкурсът Мис Червен бряг. Модел съм, целият път ме изпрекарах във Варна. Спечелих няколко първи места, последната ми награда е Мис Планета. Казвам се Александра Шучанова, на 15 години съм, от София съм, учила италиански език. Тя също ще участва на конкурсът Мис България, който ще се проведе през месец април в София. Това не е първият конкурс, в който участвам, но не съм печелила до сега награди. Надявам се да спечеля тази вечер. Победителка в конкурсът Мис Червен бряг е... Казвам се Милена Христова Катанска, занимавам се с музика. Много обичам да свиря Шопен, а да слушам грип определено. Най-стонативно, последното ми шумен. Обожавам го. Не чухме! Победителка в конкурсът Мис Червен бряг е номер едно Александър Найков! Честито, Александра! Наградата ще връчи почетният председател на журито, заместник кмета на община Червен бряг, господин Иван Новгиришки.